какво е родина. Ще му дам да опита озрява кафина. Ще му кажа, това е като дрехна на мама, като детска сълза, мила, красива, голяма, като стъпки на татко, който вечер се прибира, като бабино сладко, като дядено къща. Да изрисувам с бъчки, ей това на картина, да покажем на всички какво е родина. Аз съм българче и силна майка мене е родила. Хубости блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите войни неселени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче, свободно, край свободен аз живея. Всичко българско любята, че е милея. Аз съм българче и разнах и велики славно време. Си съм на земя прекрасна, си съм на юнашко племе. България има на земята малка прикъпна страна, за мнозина непозната, но за мене тя е една. Българска земя прекрасна, пълна радост и беди. Българската сила красна, като моите деди. България, звуци сладки са поносни, име свято като Бог, силата на средостта носи от ултара си висок. Те България обичам, той е химн на красота, българин да се наричам и в живота им сна. Обичам те, родино, пролет, под нашата зелен, изпъстрите цветя на боли през първи слънчев ден. Обичам те, когато лято, житата позлати, и жъсна закипи в полята, и морно дишащи. Обичам те, когато есен, под бистър небосвод, събира плодовете с песен работния народ. Обичам те и зиме бяла, дълбоки снегове, когато пак си разцъфтяла белоснежни цветове. България, о, земя благодатна, о, роден край велик, природата ти гладна, не удивлява всеки вид. Родино моя, ти майка се на всички нас, и заедно те моля, не вливай и в труден час. Защото знай, че те не си сама, за теб сме всички ние, твоите